Продължаваме с WP Media. Командите във връзка с атачментите са сравнително малко и според мен си заслужава да разгледаме само WP Media Regenerate. Ако сте запознати с плагина Regenerate Thumbnails, в общи линии командата прави точно това, което прави плагина. Даже на wpcli.org в Credits си е напълно официално описано, че WP Media Regenerate е базирано на плагина Regenerate Thumbnails. Така, това, което можем да направим, нека сега да отворим конзолата. Ако имаме добавени нови image сайзове, можем да напишем просто WP Media Regenerate. Ако искаме да регенерираме всички, трябва да подадем един аргумент yes. Ако не го подадем, пак ще мине през всички, но изрично ще ни попита: сигурен ли, че искаме да регенерираме всички картинки? И ако искаме да избегнем този промпт, просто още докато пишем командата, можем да подадем едно yes и след това просто вече трябва да изчакаме WordPress да генерира всички версии на всяка една от картинките, които имаме. Вместо да регенерираме всички, разбира се, имаме и опцията след WP Media Regenerate да пуснем ID-то на конкретен атачмент. От списъка по-горе виждам, че едно от ID-тата е 15, така че мога да кажа WP Media Regenerate 15. Тъй като регенерирането на картинки, особено ако искаме да регенерираме всички, би могло да отнеме известно време, бихме могли да окажем да регенерираме само определен image size. Аз имам image size Hixel и мога да пусна само че е с долна черта, а не с тире. И пускайки само него, в момента регенерирането минава малко по-бързичко. Ако сме добавили само един image size, нека сега да опитаме да добавим нов. Нека да го кръстим Hixsize. Бихме могли също така да изпълним WP Media Regenerate Only Missing. Това би трябвало автоматично да засече, че само Hixsize image size е нов и да регенерира картинки само за него.